кабелна телевизия и високоскоростен интернет. Привилегията да си абонат на Net Plus. И новият състезателен сезон започва с успехи за спортен клуб по борба Беласица Цар Самуил Петрич. Това беше и заявката на треньорският състав предвид отличията преди летните месеци. Три медала донесоха в Петрич от турнир с международно участие в Скопие борците на клуба. Има спечелено и едно пето място. Равносметката е повече от добра, казват треньорите. Доволни сме, беше доста добро представянето. В турнира участваха държави от Сърбия, Косово, Македония имаше 15 отбори, ние бяхме единствените за България. Йоан Филчев стана първи в неговата категория 45 кг, Теодор Иванов 48 кг втори, Борислав Божинов трети в 48 категория и Симеон Тролиев в 30 кг. Малко не му достигна в една от срещите, за да се класира да играе на финал и да спори, нали, за златото, но имаше и притеснение, все пак за първи път излиза на извън България да се бори. Вас състезателите от по-малката група на спортен клуб Беласица Цар Самуил, имаше ли притеснение, имаше ли някой от тях, който за първи път да излиза на международен турнир? Да, имаше. Трима от момчетата бяха за първи път, само Йоан вече му беше следващ така излизане от България. Тогава ли е най-трудно, господин Димчев? Най-трудно е да прехвърлят, да прехвърлят страха, който има в тях. След това другото е лесно. Как определяте конкуренцията, която беше там, специално на нашите състезатели, които се падат? Ами, конкуренцията беше доста силна. Все пак имаше над 120 участника от Сърбия, Косово, Македония и ние от България. А на Йоан, съперника, откъде беше и Йоан така успя да си вземе златото? Йоан имаше борба с Македония и на финала спори с едно момче от Косово, но издържа до последно и си взе златото. Какво ви предстои сега? Сега предстои на 29 септември в Търговище, пак международен турнир и ще участваме с по-голяма група от децата, които имаме. Медалистите Йоан Филчев, Теодор Иванов и Борислав Божинов също споделиха впечатления от международния турнир по борба и разказаха за трудностите по пътя към отличията, които допълват витрината на гордостта на клуб Беласица Цар Самуил. Еми, бая трудно е, защото има от различните страни състезатели и нито бяха не бяха изобщо слаби. И коя от срещите, които там игра, определяш като най-трудна? Най-трудно ми беше на финал. Защо? Как се определя една среща в борбата, че е много трудна? Еми, като срещата има добър състезател. Добър? Да. А притесняваш ли се, когато знаеш, че е международно състезание, не си все пак в България? Не. Не трябва да се притесняваме, защото когато се притесняваме, половината ни среща е загубена. Йоан, какво ви казва треньора преди да се качи? Ми, да не ни е страх и да стегнем да се бориме. Първата среща ми беше много лесна, нали? И втората така, но финала ми беше най-труден, защото аз загубих. И той беше по-голям от мен. По-голям? Да. Ти допусна сигурно някаква минимална грешка, за да загубиш, или защото той просто си беше по-голям, а ти си беше техничен състезател? Да. Нали? Да. Притесняваше ли се? Не много. Но има малко, нали? Да. Първата среща ми беше чак толкова трудно, а втората среща беше трудно. Ти успял, бати. Да, но загубих втората среща. Екипът ни пожелава успешно представяне на състезателите на клуб по борба Беласица Цар Самуил на Тепиха и на следващите първенства, които ги очакват. Кабелна телевизия и високоскоростен интернет. Привилегията да си абонат на Net Plus.